Обикновено тези пържоли съм ги правила и друг път, но ги правя с бонфиле. Сега реших да ги направя с контра. Филе остана ми малко, така че ще експериментираме. Слагам подправки, слагам малко и сос терияки, за да се мариноват, и ги редя в една кутийка, която ще поседят малко в хладилника. Така, сложих и олио, понеже те са доста сухички като месо. След като мине времето за мариноване, това е тигана, който използвам. Слагам пак малко от соса терияки и това са готовите пържоли. Този път реших да експериментирам с една част от тях. След като ги запекох малко от двете страни, ги наредих в янска тенджера, задуших лук в тигана, който ги приготвях, сложих малко доматен сос и подправки, изсипах ги и ги запекох. Така изглеждат готовите.